От гледна точка на стадион, база. Изглежда доволен от факта, че вече може да запише двобой и със своя тим. Тук претенциите идват за това, че Джунейд Али трябва да бъде изгонен. Напомняме, че преди минути той получи първото си официално предупреждение, а болката в случая е за Кайло Видал. Още веднъж ситуацията. Определено закъсня Джунейд Али. Може би факта, че осъществи контакти с топката, до някъде уневинява играча с втори номер, а след